Благодаря за гостоприемството. Мултумим pentru buna primire pe care am acoperit-o. Deși sunt din rând pari match от play-off-ul за Лига Европа. Au venit ca să joace un meci bun pentru Liga Europa. Надявам се, че нашия отбор ще направи добър матч. Sperăm că echipa bungară va avea un meci bun. И ще извлече положителен резултат, който да ни даде шансове във втория матч в София. Și va avea un rezultat pozitiv care va da șanse pentru următorul meci în Sofia. Da. Добър вечер на всички. Добър вечер. Бună seara pentru toată lumea. И аз твърдо стоя за думите на старши треньора, моите колеги, и аз сме убедени и идвам и с нагласата да се представим достойно. Съмтем конвинш, ка не вам презента ко оноре, ще вам авео резултат, но резултат бъл. Сега ви давам думата за въпроса, само ще ви помоля, който пита, ясно така и по-високо, на по-висок глас да си казва в медията и благодаря. Aveți acum cuvântul să puneți întrebări și vă roagă să spuneți clar, să puneți întrebare clar. Este ca o frică sau este ca să dea prea cu prima șansă? Este... Poftim. Imediat imediat. Sunt vă prezentați numele și de la ce? Este Steaua favorită sau ÇSKA Sofia pe ultima șansă? Care este echipa favorită? ÇSKA или Steaua? Normal Steaua de favorit, защото Steaua беше поставен в жребия, а ЦСКА беше не поставен. Este normal ca Steaua să fie favorită, pentru că a fost în tragere. Dar Steaua e много добър и уважаван от нас отбор. Și Steaua este o echipă foarte качества, respectată de la noi. Знаем историята на Steaua. Știm istoricul Stelei. Знаем, че е европейски шампион. Știm că este винаги добре играе в campionă europeană și că joacă foarte bine. Другите на Шампионска лига и Лига Европа. Și în European League. Така че се надявам ние да се противопоставим достатъчно добре на отбора на Steaua. Așa că speră să poată să facă față. Други въпроси? Alte întrebări? Ce se întâmplă până la urmă cu Moraes și s-a scris în presă că ar putea să fie împotriva Stelei? L-a evaluat sau nu? Какво става с Moraes? Казваше се в пресата, че може и да не играе, ще играе или не? Moraes е играч на ЦСКА за следващите 3 години. Има договор с нас. Este jucător pentru următorii 3 ani. В обоите също стяло. Чакаме решението на FIFA в началото на септември, за да го картотекираме в отбора на ЦСКА. Are контракт cu ЦСКА pentru următорii 3 ani de zile și așteaptă să fie картотекат. Ce așteaptă? Să fie calificat cum ar veni. От FIFA разрешение? De la FIFA. Așteaptă апробарea de la FIFA. Не, не може да играе. Nu poate juca. Andra nu poate TV. Și atunci de ce l-a adus? Тогава защо сте го довели? Да види обстановката в ЦСКА, той е нов от един месец е при нас. Ще де олуна в ЦСКА, ще ар трябва и да се акомодези ко екипа. Ние обичаме да сме всички заедно. Ще о екипа, кърия и плаче да фие тоц împreună, и диферент кър жоака. Да има разбирателство. Да фие înțelegere între. За това е тук. De aceea este aici. Други въпроси? Камен. Треньор на Steaua преди малко каза, че е така респектиран от атаката на ЦСКА. Според вас, кои са най-добрите на Steaua преди Steaua? Dânsul întreabă că antrenorul Stelei are un respect foarte mare față de atacanții Stelei, atacanții ЦСКА-ului. Care sunt perspectivele? Най-добрата страна на Steaua са традициите. Cea mai bună parte a Stelei sunt tradițiile. Отбор, който е постоянно участник, казва, в европейските турнири. Este o echipă в Румъния, care este tot timpul prezentă în... Така че на този етап, това е най-силната страна. Este cea mai bună parte a Stelei, a ta. Александър Ангелов, нова телевизия. Аз ли сте, кой ще гледа партньора на Стоян Стоянов? Да, не. Не разбрах въпроса. Кой ще бъде? Дали е ясно кой ще бъде партньор на Костадин Стоянов, тъй като това
Federația Centrală de Județ, la acest stat, cine va fi partenerul lui domnului Constadinov? Da, znam că o și băi partener și viitorul trebuie la meci. Știe dânsul cine va fi, dar veți vedea mâine la meci. Nicolae, а в крайна сметка, кои от новите попълнения успяхте да... Кой от новите всъщност успяхте да квалификирате за утрешния матч? Care dintre cei jucători care sunt mai noi au primit permisiunea să poată să joace pentru meciul de mâine? От тримата, които дойдоха с нас, квалификирахме ние Денис Халилович. Din cei trei care au venit, este Денис Халилович. Diana, cât de mult v-a ajutat că știți română înainte acest timp și că i-a avut și pe Torbezicu și pe Moraes? Колко много ви помогна да знаете румънски език, за да можете да говорите с играчите? Много. Destul de mult. Защото можех спокойно да разговарям с Зико и с Мораес. Pentru că poate vorbi liber cu Зико și Мораес. Pentru situația în steaua. Те ни даваха много полезна информация. Ne-au dat foarte multă informație utilă. Следих постоянно какво става, какво се пише и в медиите в Румъния. Am urmărit tot timpul ce se scrie și în media românească. Така че това е едно предимство за мен. Așa că este un avantaj pentru dânsul. Dar noi au oferit niște informații din presa bulgară, cum că acest meci ar putea fi bulat. Появили се се някакви идеи в пресата, че това е матч, който е блат. Не е сериозно да коментираме такива неща. Но е сериозно да се коментезе аша чева. В матчо е за плей-офф и за Лига Европа. Май лес пентру матчо към плей-офф. Ивана Андонеас май говори? С господин Андонеас. Говорихте ли в последната седмица? Йо, господин Андона говоря постоянно, почти всеки месец се чуваме. Ворбеще е тот тимпо, апропен фиекаре луна. Говоря с други хора в Румъния, които познавам от преди. Дискутеш и кое пламе, пекари и куноще дин инте. Мога само специално ползвам да използвам случая да му пратя на господин Андоне. Колко ази аз ти трансмите салютър, домнови Андоне? Есте я не си, че мае портанто на справа да се искат от това време? Янис Зико, най-важният трансфер ли е от последното време? Янис Зико е един от добрите трансфери на ЦСКА в последно време. Есте един от челе най-бунни трансферури. Един изключителен футболист. Есте един ексцепционал. Знаем неговата кариера. Он футболист ексцепционал. Щим кариера дънсului. Ги е много разчитане на него в ЦСКА. Ши се базяза форте мулт. Ние имаме и други 25 футболисти. Авем ши алци 25 футболисти. Знаем неговата ЦСКА, разчитаме на колектив. Dar, în general, se bazează pe colectiv, pe echip. Пак са шури. Аз сперва знам, в Румъния явно са доста респектирани от Янис Зико. Той готов ли е така да играе с много срещу съмразните си и наясно ли е с това, че до някъде се страхува с тяло от него? Domnul Ian Izicu este foarte respectat în România și este în măsură să joace împotriva compatrioților săi sau да, той е достатъчно амбициран да се представи добре срещу отбора на Стела. Есте форте амбиционат. Това е голям шанс за него. Се презенте в фата Стеле и се жоче. Защото, колко знам, много не го обичат медиите в Румъния. Есте шанса лui на Стела. И той иска да се докаже за пореден път. Vrea să dovedească pentru încă o dată, Иска да покаже на Стела, че са сгрешили, че не са го взели в техния отбор. Să le dovedească că au greșit, că nu l-au luat în echipa de lor. Drugi vătros imă? Alte întrebări. Ами към Тошко, той игра в предишния път, когато ЦСКА загуби от Стяла. Смяташ ли, че сега шансовете са по-големи, ако е на ЦСКА да отстрани Стяла и ако е така, какво е? Către dânsul este întrebarea dacă crede că șansele TSK-ului sunt acum mai mari sau mai mici față de Steaua și care crede că va fi rezultatul. Значи, последната ни среща с Steaua, сегашния отбор съм само аз.
Din ultima întâlnire tugă срещнахме един доста силен и балансиран отбор. Atunci s-au întâlnit cu o echipă destul de puternică și Минаха доста години от тогава. Au trecut destul de mulți ani. Нас напуснаха доста добри футболисти, с които беше чест да играя. Din echipa noastră au plecat destul de mulți футболисти buni. Нямахме късмета тогава да ги отстраним. Но atunci șansa și norocul să-i elimine. Но сегашните ми колеги, които са в съблекалнята и начакат, са амбицирани. Dar colegii de acum sunt foarte amicii. Да се представим достойно и да с оглед на мачовете, които изигра България като българските отбори, да защитим българския футбол. Ca să fie și футболът българец văзут altfel.